За мен лично най-голямото постижение на Стефан Цанев в тази пиеса е, че той е съумял да изрази най-дълбоката мъдрост на поета по отношение на времето. Това е неговата реакция на неговото несъгласие, неговия бунт, неговия гняв. Мъдростта му. За мен това е най-ценното. Аз лично усещам връзка много тясна с миналото на нашето общество, нашето съвсем близко минало, което явно е забравено от някои. Настоящето и така проекцията е в евентуалното ни бъдеще, която не изглежда много розово според гнева на поета, за съжаление. Драматургичната схема, която използва автора според моите познания и вълнения, е класическа, ако мога така да се изразя. Имаме един владетел и още двама герои, които всъщност една основна тяхна цел е да работят за владетеля, защото, както всички знаят, царя се играе от придворните. Тоест, и двамата обслужват властта, и двамата обслужват Калигула. Боян Арсов с руса перука изглежда изумително и неочаквано добре за мен. Това беше едно от радостните ми преживявания по време на представянето на проекта. Чудесен е, даже и с руса перука. И без перука също. Виждала съм го и с латекс на главата. Пак изглежда добре. Може би просто е такъв.